Искаш ли телефонът ти да бъде по-тънък и елегантен от всички останали? Стоп! Да има 3,2 мегапиксела камера, светен дисплей с 262 000 цвята и Bluetooth. И всичко това скрито в телефон, по-тънък от 6 мм. Ела в Хенди, стани абонат или поднови договора си към Entel с Samsung U100, само за 179 лева. С Entel Comfort 200 говориш вече 400 безплатни минути с петима твои приятели в мрежата на Entel. Хенди, основен партньор на Entel.